Сега тук в студиото на Честно казано е влогъра Симон Милков, който поиска, той е много така известен, който поиска право на отговор от нас, специално от мен, по повод на коментар от моя страна в миналото предаване пред психолога Росен Йорданов за нашумялото му интервю с Делян Пеевски, направено за неговия YouTube канал с екзотичното, меко казано име, Шибанистан. Така, здравейте, Симон. Здравейте и на вас, и на вашите зрители. Сега, вие ме заплашихте така, да си кажа, и с адвоката, ако не ви дам право на отговор. Аз, понеже съм свикнала да ме плашат, по-скоро реших да проявих любопитство към това, какво точно ви е обидило в моите думи, и ще помоля колегата Налбантов да ги цитираме, за да маркираме повода за това да сте в това студио. Добре. Въобще, какъв знак се дава с това единствено по рода си интервю? Защото това интервю е менте, то е нагласено. Под формата на напълно импровизирана история в стил YouTube... Е, вие сигурно сте по-опитна в тези... Аз първо не познавам господина Симеон Милков. Нямам си на идея... Позната фигура. И от протестите 2013-та... И от протестите... Да го дадем на моя така слаба информираност. За подкрепа на Гешев. Преди това, така, доколкото знам, с две присъди. Много близък до Николай Бареков. Пътешествията на Бареков с България без цензура, когато ставаше толкова нов политик и така нататък. А тази демонстрация на пълна промяна, на абсолютна невинност, на отрицание на всичко. Пак казах. На незадаване на въпроси, а на имитация на въпроси. Не означава ли предизборно? Сигурно. Някакъв знак на опит за препиране на опетнени репутации. Вижте, ако трябва да се опитам тук, да бъда... И тук тази е шампион. Здравейте, Симон, отново. Какво ви обиди чак толкова много? Тук няма клевета... Няма някакви груби твърдения срещу вас. Аз съм свикнала да искате от мен право на отговор, но не мога да разбера природата на обидата. Аз имам право на коментар, на мнение. Разбира се, че всеки има право на коментар и на мнение. Ще започна отзад напред от това, което пуснахте. Първо, нямам да ви присъди. Това е откровенна лъжа. Не знам кой ви е дал информацията, очевидно ви е подвел. Кое? Какво няма? Че няма, че не съм с две присъди. Това е лъжа. А пробация има ли? Имам пробация, да. Значи една присъда. Да. И имам катастрофа, която направих 2016 година, петък 13 май месец в Велико Търново. Много сериозно пътно-транспортно произшествие. За щастие няма пострадали, няма загинали. Единствено пострадал бях аз. Имах пълната възможност да избягам от правосъдие, както искате ме разбирате. Живеем в България все пак. Но предпочетох да остана в България и да си изтърпя наказанието, което все пак осъзнавам какво съм сторил, какво да. Деяние всъщност, съм извършил. Ви е тази... Не, напротив, там имах наказание, което си го изтърпях, то изтече, а пробацията е заради, няма да споменавам имена на партии на политици, но един местен политик, който така доста добре и умело работи с районна прокуратура Горна Оряховица, тя вече е териториално отделение на районна прокуратура Велико Търново, но с Горна Оряховица някои прокурори там. И доста бързичко така ми скълъпиха едно обвинение и затова търпя пробация. И мога да кажа, че пробацията ми е доста сериозна за един шамар. Пак казвам, всичко е скълъпено. Шамар, вие сте води набили се, даже не се води престъпление от общ характер. Вие сте цапардосали някой. Точно така. Един активист на господина, за който говоря. Политическо е. Не е криминално, не е нещо, което да е, как да кажа, да бъде достатъчно оправдание за някои хора да оправдаят собствените си грешки с мен. Както вие, така и аз задавам въпроси. Това първото нещо, за което се хванах там. Второто нещо беше името. Всъщност не съм излагала. Те са две присъдите. Не, напротив. Една е. А това с дето сте си го изтърпели вече? То е изтърпяното. Това не е присъда. В смисъл, то е минало, заминало е, изкарано е. Даже минава и давно след една година. Добре, да не спорим сега за тия добре, неща. Добре, две присъди са да окей, но за мен това е неправилна информация. Кое е другото, защото което хората така... Хората остават с впечатлението, че едва ли не това е някакъв криминален тип, който е лепнал един микрофон и една камера и отишъл да прави някакви интервюта. Вижте, господин Милков, аз ви дължа извинение за това, че обърках вашето име. И ви нарекох Симеон Велков.
което обаче като в жив ефир човек прави грешки. Разбира се. Лапсус лингва и така нататък. Но дори психолога не ми знаеше името. Този психолог имам чувство, че преди да дойде при вас се е обадил на моя герой. Преди да дойде в вашето студио по начина на коментиране на Пенски. Все едно на някой се е обадил преди да дойде при вас в студиото. За той не знаеше, че аз ще му опусна. Няма значение. Някакси поведението беше доста обрано. Той не направи никакъв коментар върху това видео. Аз не познавам Симон Милков, не мога да коментирам това видео. И какво да кажа за това видео? Ми очевидно, вашия обекта на вашето интервю, господин Пеевски... Го е притеснил. Да. Странно ми е, че вас не ви е притеснил. Напротив, притесни ме и то е видимо видеото. Първо искам да кажа, че чакахме около 3 часа и половина Пеевски в Свищов. Да започнем хронологично. Аз имах информация 2 дена по-рано, че Пеевски ще бъде в този ден в Свищов и региона на Свищов. Там с село Царевец, Българско Сливово и така нататък. Където това ще не направи... е героизъм за един човек, който се занимава с журналистика. Не, не, казвам, че имах информация. Аз гоня всички кандидати за народни представители в Великотърновски мир. И не само. Гоня всички водачи на листи, кандидати за президенти. Няма да споменавам имена. Така оговорка имахме с вас. Господин Пеевски просто беше моето желание от една година, както и господин Борисов, да ги снимам. Имам много голямо желание да хвана и господин Прокопиев. Имам много голямо желание да хвана и Румен Радев, но да му задам въпроса така, както трябва. Два пъти правих опити с Румен Радев. През прес-центъра минавах, пускам си съответните заявления, оговаряме се с неговите пиари. Например, на 3 март на Шипка имах 3 исторически въпроса. 3 въпроса на историческа тематика, свързани с цялото събитителния процес на България. Знаете дали ми отговори господин Радев, нищо, че имахме оговорки, че трябваше да чакам националните медии да се зададат там въпросите, които се задават, а той дори не спря. А господин Пеевски, колко е любезен. Колко е любезен, да. Добре, но това прави впечатление, съгласете се. Прави, не, защото факт е, че прави визуалната част на това интервю, да. и аудио частта на това интервю е абсолютно уникална. Наистина прилича на нагласено. Наистина прилича на... Дефинирайте ми нагласено. Това означава, че ви приемат вас като свой човек. Така. И, така като ме гледате на човек на Пеевски ли ви приличам? Честно ми кажете, приличам ли ви на човек на Пеевски? Да, ще се въздържа от коментар, защото познавам много хора, които са хора на Пеевски, да. Но не приличат на първо четене. Аз го виждам за първи път този човек. Това беше и причината да си глътна граматиката, като го видях. Да, но те аз не очаквах, че Камен Костадинов, който цяло Велико Търно го познава, че той първо не очаквах, че той ще излезе. Излезе, видяхте първо кмета на Белица, Релевански, няма ни по значение, дано не му бъркаме на господина. Първо Ревал. Той излезе и буквално се скара с нас. Вие видяхте. И ако върнете видеята, които сме пускали, защото аз всеки ни репортаж, който правиме, винаги пускам на живо във Фейсбук. И това е точно заради това, за да избегна момента, в който някой ще ми казва, че нещо е нагласено. Аз бях с 5 човека. Имам 5 човека свидетели, които знаят от предишните дни какво съм казвал и какво съм правил. Ако върнете хронологията назад, 2 дена преди Пеевски, хората, които не следват във Фейсбук и ни гледат и в YouTube, знаят, че аз обявих, че ще търся Пеевски. Аз обявих, че Пеевски в петък ще бъде в Свищов. Да, така е. Аз обявих, че няма да го оставя на мира. Ще му задам въпросите за Исихво и за Исищо. Добре, факт, обаче, първо ви питам, удовлетвориха ли ви отговорите не, на господин Пеевски? Казах на всички, че не съм доволен от това интервю, затова направих втори опит. Казах, споделих и на вас в предварителния разговор. Пуснал съм си необходимите документи до областно ръководство на Велико Търно на ДПС, господин Дало, и те ми потвърдиха на 100% положителен отговор, че той ще се съгласи на второ интервю. И чакам да ми каже защо дата. Защо вие сте специално избрани? Господин Пеевски не дава интервю на никого. Предполагам, че е проучил. Пред Данското го извикаха. Само да ви кажа, Мастънов, който е трети в листата на ДПС, след Йордан Цонев, е бившия водач на листата в ДПС, на ДПС в Велико Търно, на предишните избори, на по-предишните избори. Господин Дало също е доста добре познат. И двамата съм ги снимал. Имам предвид, че назад във времето и двамата съм снимал. Това обяснява защо ви посрещат като добре познато лице. Ами по-скоро в Велико Търновска област мога да кажа смело, че хората много добре знаят, че аз съм непримирим. Трудно се оставям да избяга някой. Смисъл... Но бяха много любезни. Те ви укротиха едва ли. Ами, може господин да. Господин Пеевски дори каза, оставете го да говори. Да. Това е някаква специална роля, не, която не са не, казва, оставете го да говори. Няма такова изказване. По-скоро беше към кмета нещо, нали, той се обърна малко нека към пита, него. Каза, нека пита. Нека задава въпрос. Може би е било така, но чак пък оставете го да говори, не. Пак ви казвам, Делян Пеевски го вижда за първи път в живота си. Никога преди може би не съм те не ви виждал. Виждат за първи път. Може а това вече е те дали ме виждат или не, не мога да кажа. Може би те знаят. Вижте, това интервю представлява своеобразен знак. Така. Знам много добре какво послание дава Пеевски чрез това интервю. Какво послание дава? Ами дава го към вас. Към Миролюба Бенатова, към Генка Шикерова, към всички медии в България, национални медии.
Защо смятате, че нашата рубрика е позиционирана в Facebook и в YouTube, а не в някой Евроком, например? Знаете ли защо не сме там? Защото никой няма да ми позволи да говоря така, както говоря пред камерата моята, в моя канал и в Facebook. Рубрика, има и други хора. А и малко или много, всички вече се нагледаха последните. Михаил Михайлов, ето Станислав Цанов с неговата напред и нагоре. Има много, много рубрики вече, които... Окей, но Станислав Цанов е употребен отдавна, няма нужда да го коментирам. И не само той. Ние не сме употребени. Само това да кажа. Нашето съдържание е безплатно. Не вземаме пари през Patreon, не вземаме пари през никого. Знаете ли какво впечатление на мен ми остави това интервю? Тъкмо защото господин Пеевски демонстрира незачитане и неуважение към всички журналисти. И тъкмо бях започнала да ви казвам, че пред Данската го извикаха в неговия прероден манекенски Той там каза, че ще първо ще говори. Той каза, това беше му словото, което ме провокира. Аз го гледах това интервю, което показвате в момента. Целият този... Вижте само хаоса на журналистите. Само погледнете. Дайте да изкоментираме. Погледнете само. Само гледайте, нека вашите зрители да гледат какво, за какво нещо става въпрос, кои са основните перила отпреде. Вижте, кои са основните лица отпреде. Не че нещо казвам, просто... А какво лошо има в това? Ами лошо е. Извинявайте много. Това никъде няма да го видите в чужбина някъде. Някой политик, който и да било. Вие били по този ли начин, сте в чужбина? Виждали ли сте журналист? 9 месеца бях в Брюксел. Повярвайте ми, никъде в Брюксел няма да видите журналист, още повече там има едни. Само да кажа, в Брюксел в Европейския парламент има едни колчета, които са доста така дълги. Разстоянието между човека, когато интервюираш и журналиста, който взема интервюто, е поне 2 метра. Поне 2 метра и това не е заради епидемия. Това ви говоря преди 6 години. Просто това е, как да кажа, дистанция между. Тази дистанция, за която аз ви говоря, тук я няма в това интервю. И пак ще кажа, предупредих 20 пъти за това интервю, което ще правя с Пеевски. Предполагам, че те са гледали видеото с Мирчев, което качих предишния ден. Те са гледали... Ще го покажем и видеото. Качете го. Гледали са ни съдържанието, което сме правили, ние го правим от февруари месец. И до сега съм взимал интервюта на почти всички, изключение на Бойко Борисов, вече нали, Пеевски го имаме, Прокопиев и... Първо да ви питам, какъв знак дава с това интервю към вас, господин Пеевски? Държейки се по този пренебрежителен начин към всички така наречени мисирки, които са преглътнали факта, че ги третират като мисирки в този момент. Какво интервю, какъв знак дава господин Пеевски с интервюто? Моя личен коментар в това, винаги съм се въздържал, когато правим нашето видеосъдържание, да изразявам лично мнение. Най-малко, защото обичам хората да си правят сами изводите и затова мотото на нашата рубрика е изводите са за вас. Какво послание дава той чрез мен на хората, не мога да кажа, но знам какво послание даде той чрез нашата камера. Какво послание? Че те първо ще говори. Това е 100% сигурно. Второто послание, което дадеха пред нашата камера, беше заяви активна битка с Христо Иванов и с останалите водачи в Велико Търново. Това са Костадин Ангелов, това е господин Цонев, това са... Няма нужда да ги изборявам всичките, защо но... Защо не се даваме никакви дебати? Много... Защо непрекъснато заплашва през нечия глава? Не мога глава, да кажа, аз си направих проучване, не видях някъде да е поканен да има такъв дебат. Създава впечатлението за някаква лична война между тях. И има тази лична война и това се видя и след реакциите, които след като публикувахме видеото, основните медии, които се включиха в атаката срещу мен, ги знаете кои са. Това са медиите на господин Прокопиев, Икона Медия, Капитал, Дневник, Миролюба Бенато, Генка Шкерова. Тези жени, аз съм ги виждал само в телевизора. Мога да кажа, че те могат да бъдат моето... Само секунда. Да бъдат моя стимул да ги правят тези неща. Защото, пак ще кажа, в националните медии, дори във вашата медия има редакторска намеса, във вашите медии има под някаква форма някакво влияние. Не казвам, че тук при вас е така говоря за останалите. При нас това влияние го няма. И те искат да ми го вменят това влияние. Няма как да го има, защото, пак казвам, няма кой да ми се обади. Нито хората от ДПС в Велико Търново ще се обадят. Много добре знаят какво е моето мнение за ДПС. Аз ще ви кажа. Моето мнение за ДПС, и аз да бъда в ДПС или човек на Пеевски, когато видите на Балдуинова такова в Велико Търново да се развява знанието на ДПС, може и да стана член на ДПС. До тогава, или пък да бъда някакъв симпатизант, или да подкрепям Пеевски, пък три пъти. Тоест никога или когато... Тоест невър. Никогда. Да, разбирам ви. Обаче, това, което не разбирам, е защо господин Пеевски така подигравателно отрича абсолютно всички обвинения срещу себе си, някои от които през годините бяха подкрепени с редица факти. Факт не успорим. Разграбването на активите на КТБ, например. Връзката му, начина по който извърши едно символично отцеубийство, подлагайки Цветан Василев на тоя принудителен, ужасяваш банкрут на... Госпожо Клезиш, ви мислите ли, че всички тези хора, които коментираме в момента под някаква форма, не са свързани към днешна дата? Като казвам свързани, не мислите ли, че всички този театър, който се разиграва пред националните медии, пред камерите на националните медии на големите журналисти, не е режисиран също? Имам предвид следното нещо. Аз бях свидетел от това, понеже правим една друга рубрика, която се казва Парламентарът и ходим да снимаме в Народното събрание. Може да проверите, имаме акредитации. Като
там исках да показвам лицата на някои от кандидатите, от народните представители, които са били кандидати, вече са народни представители, относно това как са влезнали в парламента, как са си осигурили депутатското място и каквото пожелаете. И там имах среща с една от... с госпожа Манолова. Няма значение. Споменах и за едни далавери и злоупотреби в Велико Търно с... как да кажа, нейни бивши съпартийци. Нейни бивши съпартийци. Да, добре, заповядай, заведи ме в стаичката там, където беше на нейната парламентарна група. Размихме контакти. Човека, с когото аз говорех в кулоарите на Народното събрание, в нейната стая, тя ми взима телефона, за да ме покани в комисията, която е... нейната комисия, която беше, забравих там, скандалната комисия, трябваше да се явя, за да дам показания. За ревизия на управлението на ГЕРБ, окей. Само, че с други цели се използваше тази комисия. Както и да е. Излязохме веднага в коридора, нямаше и 5 минути, тя във ъгъла се беше скрила с човека, с когото, за когото аз подавам сигнал. Пиеха си кафенцето и си приказаха и си чороликаха. Така е българската политика пред камерите. Те излизат, нападат се, приказват глупости, хвърлят обвинения. Кога разбрахте характер на българската политика? Когато заедно преди... с Николай Бареков присъствахте, да, на основаването на България без цензура, начина по който бях беше финансиран. Бях на 22 години, госпожо Колезич, тогава. Бях на протест в Сливен. Има много хора, които могат да го потвърдят за високата цена на ел енергията. Предишния ден бях в Бургас. Правихме много голям благотворителен концерт за едно момиченце от Бургас. Хората, които бяха структура тогава на движение Сила в Сливен, знаят колко съм емоционален, експанзивен, умея да Алексей дигам Петров хората. Алексей Петров стои за движение Сила, не е ли така? Стоя е някога назад, но след това сдружение вече не съществува, само да кажа. Няма мисълта го. Ми е, че вие сте търсили винаги някаква протестна позиция. Напротив. Не е вярно. Ами ето, едно разследване на BTV... Това не е разследване. Добре. Това е репортаж на репортаж. Една от репортерките на BTV. Не, това е Росен Цветков. Махнете го Росен Цветков, няма защо да го коментирам. Да го веднага ще ви обясня защо. Защото първо го попитайте Росен Цветков от BTV, колко пъти съм се чул с него последния месец и половина и колко сигнали съм му подал, включително за търговия на органи в болницата в Велико Търново. Питайте го дали ми се обадил. Питайте Антон Хикимян. Колко пъти съм се чул с него последните два месеца? 7 пъти. Вчера проверих заради вас специално. Единият ми разговор с Антон Хикимян е 47 минути, в които аз му разказвам за далаверите в Велико Търно и това, което разследваме. Ето това е моята причина да кръста по този начин тази рубрика, госпожо Колезич. Само да кажа още нещо. Защо ми казвате вие протести действия? Моя братовчет почина от лекарска грешка във Военно-медицинска академия в ръцете на доктор Хадат преди 12 години. Това беше причината нещо се обърне в моя живот и аз да си кажа, че не може в тази държава млади хора да гинат по този начин. Най-малкото, защото чувствах омерзение, злоба, каквото поискате. Исках отмъщение. Буквално казвам също този лекар, защото... Но има толкова много гняв в вас натрупан. Има много гняв в мен натрупан. Ще ви кажа веднага, защото тази машина, за която вие говорите, ГЕРБ ме е мачкала толкова много, колкото не е мачка никой друг в тази държава. А как се пазите да не ви употребят, да не бъде употребен вашия гняв? Вие сте млад човек. Доколкото мога се пазя, не се срещам с когото и да било, не говоря с когото и да било и кръга ми на живот е много тесен, така да кажа. Искам само, все пак, само това... да отговоря на въпроса за Бареков и за това, откъде сме тръгнали като протест. Ама нека да го пуснем първо това, което казва BTV, където ви показват, да, като наистина повече от... Само да кажа, че BTV тогава показваха ВСС във вида, в който ви го видиш и ми го покажете сега като репортаж, но никой от BTV и Росен Цветков не показваха другата страна на протеста. И пак ще кажа, аз съм казал защо съм там. И ако иска Росен Цветков и BTV да се обадат в СДВР, да звънат на МВР и на господин Рашков и да попитат, вярно ли е, че 2018 и 2019 година съм ходил 7 пъти в СДВР и 4 пъти в Великотърновската дирекция да давам показания, свързани с организацията на протеста против Гешев и на протеста в подкрепа на Гешев. Питайте дали съм бил там, дали съм дал имена на хора. И против. И за, и против. И дали съм съдействал на СДВР и на МВР, за това да бъдат установени провокаторите на двете страни. Добре, това е. За това не ли там прави особен вид бунтовен конформист? Не знам както искате го определяйте. Напротив, страна, каква да е изгодна страна? Какво означава изгодна страна? Търсите признание, търсите начин. От кого да го търся това признание? От Демократична България, от Росен Цветков, от BTV? Не, от публиката, затова си от правите и собствения си канал. Напротив, това е този канал от март месец, това за което вие говорите от 2018-2019 година. Госпожо Колезич, аз към тази дата не съм бил. Това, пустете го, няма проблем. Това минутка и 40 минути. Няма проблем. Те хората са го гледали, това са споделим последната седмица доста пъти. Демократична България го развяват като доста добра опорка. Въз основа на това, защо съм направил интервюто за Пеевски. Но това все пак... За едно от лицата на протестите, които през последните седмици подкрепиха Иван Гешев, разказва Росен Цветков. Този мъж с мегафон срещу камерата на BTV се оказа главен герой в множество кадри. Някой от тях заснети вчера от хора, преминали в района на протеста в подкрепа на Иван Гешев. Видя го, че той е основният човек, който придружава хората към протеста. За Гешев!
Уловен е в кадри на карикатуриста Христо Комърницки. Още на първия протест в защита на Гешев на 24 октомври. Всичките хора аз ги организирах, мои приятели са от цяла България. Как се казвате? Избор. Как Николай Иванов се казвам. Истинското му име обаче е Симон Милков. Участник в десетки протести през годините. 2011-та като част от движение Сила в Велико Търново участва в протести срещу високите цени на горивата. Да докажем на управляващи, че има гражданско общество в България, което може и иска да отстоява правата си. Забелязан беше и в периода на така наречените февруарски протести през 2013-та. Две години по-късно Симон се включва в протестите срещу тегленето на нов външен дълг, този път като активист на България без цензура. Отново 2015-та. Виждаме го на кадрите от конфликта между българи и роми в столичния квартал Орландовци. Професионален провокатор на протести ли сте? Професионален провокатор на протести. Значи хонорарите са ми много стабилни. Симпатизирам на България без цензура на господин Бареков. Работа в неговия екип от 3 години. Работа е написал господин Мирчев от неговия екип от 3 години. Значи това е видеото, което е сглобено... А господин Мирчев колко години работи за господин Прокопиев, знаете ли? И защо ми спускате видео на Мирчев? Защото пуснете оригиналните кадри, за да види Росен Цветков какъв поръчков материал е направил той, не аз. Росен Цветков нека да излезе и да каже дали не ми се обарих аз и не поисках право на отговори, той какво ми каза. Да дойда до Търново да те запиша. Не викам. Искам на живо. Защото знам как си записвате вие в BTV. Моля ви се. Наживо, още като... повече този господин е тук, където го показвате. Ето този, който го показахте тук, що където прави коментар за мен. Това беше човека, пък който беше организатор на протеста на от другата страна на ВСС. Само да ви кажа нещо друго. Че в момента, в който пред на трамвайната линия на Мария Луиза, на булевард Мария Луиза, където бяха събрали множеството от Демократична България, Правосъдие за всеки, когато пожелаете. От другата страна бяха ПИК. ПИК бяха организаторите на протеста за Гешев. И Демократична България Правосъдие за всеки бяха организаторите срещу избора на Иван Гешев за главен прокурор. Тук започна да се, с извинение, без никакво извинение по-скоро, да се пикае, да се оножда, на, както искате ме разберете, на трамвайната линия. Започнаха и ни хулигански прояви да почнат да лежат по нея, да спират трамвая, да спират движението на столичани. Нищо там. Нямаше никакъв проблем. Росен Цветков това не го видя. Колежката, която дойде да ме пита няколко пъти да ми навира микрофона в лицето, да ме попита как се казвам и какво правят там. И казах изрично няколко пъти, човек не ме пита, като искаш да разбереш какво правят там, отиди там при униформи и ти ги попитай да ти кажат каква ми е ролята и функция тук. А Христо Комърницки, да поговорим за него. Изключително ценен от нас. Браво, чудесно. А, много добре платен от Демократична България. Христо Комърницки. Симон, аз не искам да си наричам... Много добре платен. Знаете ли кое е най-грозното цялата работа? Хората, знам, които че трябва се да хранят... се говори с проверени факти. Ма, по-проверено Комърницки... това, че Демократична България и Ивайло Прокопиев са хората, които под някаква форма упражниха цялата атака. Иво Прокопиев. Упражниха цялата атака срещу мене през последната една седмица. По-големи доказателства от това, което се разпространява в медиите, няма. Няма по-голямо доказателство. Защо вижте сте? Какво. 2019 година, сега сме 2021. Не, за мен е толкова... много важно, защото хората защо във Фейсбук толкова също... настроен, срещу... не срещу господин Пеевски, а срещу Иво Мирчев. И от него вземате интервю, и от Пеевски вземате така. Интервю. Едва не си разменяте шамари с така. Иво Мирчев, по-точно вие за малко. Виждате ли какво означава да експонираш? Госпожо Колезич, това видео с Иво Мирчев се случи изключително спонтанно, защото ако то е нагласено, видеото на Миролюба Бенатова от Катуница също е доста нагласено. Там начина, по който тя отразяваше Катуница, също е доста откачено и нагласено. Първо. Второто, което е, видеото с Мирчев беше на главния път Велико Търново София, на магистралата сега го пускате, това е точно преди тунела Ечемичка. Аз пътувам с колата, ето където се е тази цялата опашка, беше спрямо движението, вижте къде е колата, моята кола се вижда в дъното на среща, видях, отбих и спрях. Директно отидох при него от прозореца, му казах, ти си мошенник. Той ми каза, защо да съм мошенник? Ми защото и ти, и Христо Иванов, сте мошенници. Ма защото човека веднага ще идва обясня. Това и отговаря е, това е партията и всички спокойно. Организации около тях, които са финансирани, познайте от кого. Те питат мене, аз от кого са финансиран. Само да кажа отчетите, нещо. Ако аз кажа, откъде ми идват моите доходи, отчетите, напротив, абсолютно... толкова са им прозрачни отчетите, моля ви. Знаеме как се дават отчетите политическите партии. Ако аз, отговора на въпроса как аз се финансирам... А как господин Пеевски финансира своята кампания? Ако отговора на въпроса как аз се финансирам
и се издържам. Ще отговоря на въпроса как се финансира и издържа Демократична България. Орайт. Аз съм лицето, което от човек се е намерило куража да застане и да питам Делян Пеевски за тези неща. Пак вече ви дали ще го третирате като спонтанно или не, си е лично ваша работа. Мен не ме интересува. За мен е важно. Над 900 000 души са гледали видеото с Пеевски, над 600 000 души са гледали видеото с Мирчев. Тези хора да им бъде задоволен техния интерес. А техния интерес е да попитам Иво Мирчев как така във Велико Търново има 180 билборда и кой ги плаща? Кой ги плаща? Те мислят, че доста ясно отговорите какво на тези отговориха? Въпроси, но аз не мога да говоря. Христо Иванов преди три месеца каза, че Демократична България няма финансовата възможност да се види четвърти път на избори. Нямат финансовата възможност. Откъде Калоян Янков във Велико Търново, което няма един ден... Не превръщайте правото си на отговор. Сега, моля ви се, в атака срещу хора, срещу които сте предубеден. Че записа за разговора ми с вас предварителния, който проведохме 47-минутния разговор, съм го записал. И там никъде с вас не сме си приказвали, че вижте ми пуснете готово видео на Демократична България, което аз да коментирам думите на Иво Мирчев. Понеже преди да вляза във вашето студио, имаше човек на Зелените, който е от Демократична България. След това пуснахте общински съветник от Варна от Демократична България и сега ми пускате Иво Мирчев от Демократична България. Що не го поканяхте тук на един дебат, Иво Мирчев, заедно? Аз да го попитам за финансирането. Господин Мирчев много пъти е присъствал на дебат с мен. Ами това зависи от него, зависи да, от проблем, погледнете и Пеевски. Аз нямам проблем да го направя. Ами ако вие го поканите, Пеевски ще как дойде. Да го поканя? Ако аз го поканя, той как няма смятате, да дойде. Как смятате, че съм се свързала с Пеевски, бе, госпожо Коледич, да има нещо спонтанно там? Да има нещо нагласено? Как смятате, че съм се свързал с Делян Пеевски според вас? Може би става дума за подсъзнателно харесване. Така ли? Сигурно както се подсъзнателно харесвам и Иво Мирчев и с Христо Иванов. Обаче ето и Жоро ми казва, че и той е записал разговора, в който вие сте попитали дали да дойдете в парк хотел Берлин. Еми, бърках се, да, нормално е. Аз съм живял 7-8 добре, години в София и ги бъркам. Добре, айде да приключваме този разговор. Надявам се, че чувствате... Искрено се надявам напред във времето да ни дадете възможността по извън избори, когато вече не е изборно време, да дойда, да седнем и да си поговорим за някои много сериозни неща, които случат в България се. И то от името на някои доста се. Политици, които заявяват, въпросът е в това, че, че ще оправят да България с... и че ще помагат на българските граждани, а то не е точно как. Крадат от субсидии и от държавни пари. Ами господин Пеевски също каза, че ще направи всичко за хората от Велико Търновско. Трябва да мерим с еднакъв аршин. Така, и обещанията... като мерите с еднакъв аршин, и... не е лошо медиите да започнат да говорят наистина за... Знаете ли защо е толкова нагнетено напрежението? Последно казвам. Докато мълчите, приятели, сте врагове на самите себе си. Това е моята любима сентенция. И когато правото се превърне в безправие, съпротивата е задължителна. Без значение дали става въпрос за Пеевски и за Мирчев. Поговорка език му е враг, няма лъжи. Много често. Няма лъжи, тук, което казах. Нищо от това, което съм ви казал, не е лъжа. Добре, ще се включително, видим. Че Демократична България е капнала над 6 милиона долара от най-различни организации през последните 4 години и половина. Господин Милков, ще се видим след изборите, когато ще говорим за доброто, лошото, дано, истината, лъжата. Да си удържите на думата. Аз нямам проблем. И аз нямам никакъв проблем, имам както проблем виждате. Имам проблем с вашето бързоречие и с хаотично... Ако има възможността да имам вашия премерен тон, премерен и добре обмислен тон и изказ, щях да съм доста по-добре сигурно като журналист и по-добре щях да се котирам в очите на Миролюба Бенато, на Генка Шкирова, на Демократична България. Хаотично настроение ви бунтарски. Между другото, ако иска Демократична България, мога да ме поканят. Да правят на тях рубриката, Милков. Те да ми плащат. Антикорупционния фонд все пак взимат добри пари, така айде, че няма да проблем. Да не спекулирате сега не спекулирам, с моето овладяно си търпение. Напротив, не спекулирам. Имаме видео на тази тема за антикорупционния фонд и може чудесно. Да се види. И стоят твърдо и плътно за думите, с които иска може да ме за съди, сега, няма проблем. За сега вашето право на отговор, което се разля и иска нови и нови права на отговор. Не, просто нямам гадже от една хора. Година и реших да дойда да се намеря гадже през вашата камера. Някой, ако ба хареса, може да ме вземе. Затова не дойдох. Е 14 февруари, но дано да ви се отвори парашута. Продължаваме нататък. И дано да не е Мирчев парашута. Честно казано, с Люба Кулезич остава да видите. Финансовото виме, ученически отдих и спорт. Как 8 милиона лева потънаха в измислени почивки из неработещи ученически лагери. Но тези пари са само върхът на айсберга в тази несбъдната ваканция. Гостува Ивайло Шопски, бивш директор на детския лагер в Боровец и автор на кръваво писмо по темата до Министерството на образованието. Шопски разкрива размерите на дългогодишната афера и чертае бъдеще за тези 145 ученически бази. Оруел, ти май позна. За диктаторския нагон, който живее у всеки управляващ и за правото на всеки гражданин да мисли, да говори и да действа. Следва театрална игра на асоциации, родила се в изолатора 2020 в супердържавата България.
Събеседници са режисьорът и сценарист Бойко Илиев и актьорът Веселин Калановски. Къде са актуалните моменти на политическата сатира в безсмъртните герои на Джордж Оруел? Останете с нас! Продължаваме веднага след рекламите по Евроконт.